Днес ще завърши с една история за силата на волята. Разбира се, тази история се случила там, където гордите мъже от хилядолетия наред показвали силата на своята воля. Някъде в обширните високопланински плата на древния Китай и по-точно в будистския манастир, известен като хълмистата пътека, водеща до високата поднебесна порта към безкрайната вечност, или казано на китайски Бахто и Шаолин, аз Бахто Слин. Китайско. Не ме гледай като будистски монах! Не може ли един път? Да. Помоли Цецко, бачо. Аз ще седна тук и един път една история ще изслушам. Аз е... Айде, ла, седи тук един път да изслушаш историята. Айде. Седни ето тук. Ей, тук днеска ме побъркахте с този изрод. Седни тук. Ей, тук седни. Айде ще слушаш тук. Искам нещо китайско. Нещо китайско искам да ми свириш за фон. Това китайско ли е, бе? Не е китайско. Китайско трябва да... Ако служиш, ще чуеш. Добре. Така. Монасите от манастира Бахто и Шао, аз Бахто Слин, били известни това, че по цял ден се обучавали в тайните на различни евгени древни бойни изкуства. Но те, освен тези тренировки, те прекарвали дълги часове в съзерцание и размисъл върху различни въпроси, като така калявали волята и търпението си. След всички... Сред всичките монаси в Бахто и Шао, аз Бахто Слин, обаче имало един, който бил познат далеч отвъд пределите на манастира. Това бил брат Дзимин Дзибао. Хората в манастира, а и тези извън него, го смятали почти за светец. Смятали така, Евгений? Защото след една кръвопролитна битка преди 10 години, що спря? Брат Дзимин Дзибао след една кръвополитна битка се отказал да практикува бойни изкуства, затворил се в една тъмна манастирска килия и се отдал само на пост и молитва. 10 години Дзимин Дзибао не бил проронил нито дума на никого. Той стоял в поза лотос. Да ни е под сега, да ни ви играя. С поглед забит в пъпа си. Значи поза лотос. Също не е поза лотос, те седат ето е така. Седнали, ето така, по този начин. Ето така. И си е завил поглед в пъпа. Е така си. 24 часа на ден редял неразбираеми монотонни молитви. Нещо като... Шефе, зле ли ти? Какви са тия барабани сега? Така. Дай така седял той по цял ден. 24 часа. Не излиза никъде, не се среща с никого, не спи, почти не яде, пие по една глътка вода на ден. Всичко това само за да има време, са моли непрестанно. И прекъсно моли. Е, нали ви го направих вече? Така. Затова скоро и братята му монаси и хората от близкия град, които идвали до манастира, започнат да гледат на него като жив светец. През тези 10 години на няколко пъти врагове нахлували в манастира Бахто и Шао, аз Бахто Слин. На няколко пъти ужасни планински бури почти не го сринали до основа. Основите и спаянто и постройки на монасите. На няколко пъти подгонени от глад диви зверове влизали да върлуват по сградите, хвърляйки всички страх и паника. Но през цялото това време мълчаливия монах Дзимин Дзимао, Дзибао, нали ви казах, той не трепвал, той е тогава... Не помръдва, дори когато всички търчали да се бият или да се крият според случая, нито става да се крие, нито става да се защити, а все така с поглед, нали ви го изиграх вече, с поглед прегнат пъпа си в перен, редял си твоите тихи, монотонни и неразбираеми молитви. Тези му постъпки само увеличавали уважението към него и всички били убедени, че той едва ли не си говори с самия Бог. Като ставим на страна странния божествен унес на брат Дзимин Дзибао, в района манастира Бахто и Шао, аз Бахто Слин, има още една забележителност. Но това била забележителност, която всявала смут в душите на хората от цялата околност. Тази забележителност била една девойка. Младата... Младата и много развратна госпожица, която носила красивото име нефритената орхидея. Или казвам на китайски, казвам го на китайски. После да няма нефритената орхидея, на китайски било Цун Уй. Така се казвала. Това е на китайски, бе! Цунгуй! Бяла, цяла, не бялата, а цялата провинция била пропищяла от похотливата Цун, казах ви как по фамилия. Нямало мъж, когато тя да не била спала, който път предизвикало справедливия гняв на почтените жени и съпруги.
С две думи, всички мъже били опитали от пъчките на сладина живота, които Чун предлагала без задръжки. Изпълни шепи! И не само пълни шепи, и не само шепи. Въобще положението с любовните побуждения на Цун ставало нетърпимо. Половината и семейство са му убило от срам, че има нещо общо с нея, а тези, които са станали живи, се пренесли да живеят на хиляди километри оттам, за да не чуят нищо повече за нея. И тъй един ден слуховете и фактите за фриволното поведение на развратната Цун... Точно така, Цун... Така? Една моя прекрасна зрителка го каза, да, точно така, Цун... Еди си коя? Цун... А, стигнали до самия игумен на манастира Бакто и Шалас Бакто Слин. Най-главният монах. Мъдрия и стар. Бай, хой. Бай, бай, хой. Бай, хой. Мъдрия и стар. Бай, хой. Изпадал в дълбок размисъл какво да направи с Цунуй. Два дни той гладил дълга си бяла брада, палял ароматни пръчи и разсъждава по проблема. На третия ден той се след не решил. Сетих се, извъкал мъдрият. Бай, хой! Ще изпратя Цунуй в килията на светия брат Джиминджибал. Той от 10 години се моли безмълвно, нека и тази мръсница Цун, едиш коя, да пости при него. Да се помоли там да пости в тишина и уединение, тогава тя сигурно ще прихване от смирението и кроткостта на нашия брат. Речено сторено. Стражата подбрала красивата блудница Цунуй и я завлякла пред килията на Джиминджибал. Тя се дърпала и крещяла, няма какво да прави. Стражите били зад гърба и тя няма къде се отстъпва. Това плахо бутнала вратата и плахо пристъпила в полумрачната килия на полусветеца. Както винаги той отново стоял в ъгъла и все така, извинявайте, усърдно и монотонно повтарял за милионен път своите молитви. Когато Цун, знаете коя, хлопнала с вратата, той се обърнал към нея, огледал младото момиче, видял похотливите пламъчите, които въпреки оплахата бляскали в погледа й, прокарал поглед по финното тяло и по гърдите, очертани под тънката куприна на одежда, след което отново обърнал с гръб към нея, монахът отново събрал дланиците за молитва, погледнал към небето и дрезда го казал: «О, Боже, най-после ми чу молитвите!»